Трябва да го влати. Трябва да го влати назад и него. Иначе не се пари си мога да бъде пристрачен. Няма. И какво сме да ви сте изметали, вие сме приказали? Ама, че ама трябва да се наши, ма си си дил. Ако да се пари си мога да бъде пристрачен финал. Това ли не? Да, май, да. Чакай, чакай. Два джипа, един за баланс да може да... Защото това като е затънал като корков етапа в бутилка. Но... Айде пак по плана. Не така. Добре. Не, бе, не може да ги не да го чакаме. Сърбите да минаха за 13 минути. Те знаят защо са дошли. Да. Хайде, давай! Да, но трябва най-малкото леко назад да го а? Не, той се запали. Вот так же, Бьонес.
Трябва една лебедка там за рол кейчо до дървото. Да го дръпнат така, да може за уналото му да излезе. Така го виждам аз, не? Това си стана направо спасителна акция. Его се ще пробва с полиспаста. Срок. Да усилят бой на лебед. Пусти мъже! Оди, развивай! Ланцето, колеспаски. Вързал се, защо се вързал, то прави се възможно. Да, нека да направят. Да, по-добре, това е два на сега. Знака, че го само вързал се, той вървеше напред от тебе. Да, мога да се скъса пак вързал. Може да се скъпи да прахне някакво. Да, защо се е вързал, значи е сериозна работа. Стой! Не знам, сигурно има човек под колата, не знам. Да, колкото да може да прескочи голяма такава. Значи той си има плоскост, с който си поговоря. Има пътеки, той ги подложи за напред. Той на чиджак си потъне като пирон в кисело мляко. Хайде, след това се тръгваме. Значи ако го дръпна така с лебедката, както е заора, може да му замине моста. Просто моста ще остане, джипа ще продължи. Аз съм го виждал страх. Мисля, че аз ти го показах. Не, не, това е спасаването. Да ще падне джак. Дай! Обаче излез. Добре. Да, то вече само една гума е. Дай без лебедката го дърпай назад! Изключи лебедката и така го